Здравейте, време е за интервюто. Тази седмица извън на политическите новини една от дискутираните теми е придобиването на Булсатком от Виваком. Какво означава тази сделка за потребителите на телевизия и на интернет, но и на пазара в страната? Наш гост е Николай Андреев, главен изпълнителен директор на Viva.com. Здравейте и добре дошли. Здравейте и благодаря за поканата. И така, след решението на Комисията за защита на конкуренцията за Булсатком, какво би било отражението на тази сделка първо върху потребителите и после за пазара да поговорим? Бих казал, че тази сделка е една страхотна новина за потребителите на Булсатком и дори за целия телекомуникационен пазар в България. Потребителите на Булсатком ще получат достъп изключително бързо до много повече висококачествено телевизионно съдържание и до много по-висококачествени интернет услуги. Но тази сделка е добра новина не само за потребителите, а и за служителите на Булсатком. Какво имате предвид? Не е тайна за никой, че в последните години компанията Булсатком изпитваше доста сериозни финансови затруднения и системно беше недоинвестирано в нея. И смятам, че ако тази сделка не се беше случила, риска Булсатком да фалира беше много голям. Или с други думи, това би трябвало да бъде добра новина както за работещите в компанията, така и за потребителите. Категорично това е много добра новина за всички. Някои от нашите конкуренти, като А1, например, разпространяват информация, че когато придобием определен оператор, ние драстично увеличаваме цените. Това е една фалшива новина. При нито една от сделките, нито тази за Net1, N3 или Networks, не е имало драстично увеличение на цените. Но явно, в желанието си да очернят сделката, нашите конкуренти прилагат двойни стандарти. Нещо, което ние по никакъв начин не бихме толерирали. Добре, като заговорихте за конкуренция, за компании, да поговорим за пазара. Какви биха били отраженията от тук насетне върху българския пазар? В своето заключение, в решението за одобрение на сделката, Комисията за защита на конкуренцията ясно казва, че тази сделка е добра както за българските потребители, така и за българския пазар. Сега, КЗК действително даде зелена светлина за сделката, но имаше и твърдения за господстващо положение на пазара. Какво казвате вие? Как отговаряте? В процеса на разглеждане на тази сделка, Комисията за защита на конкуренцията разгледа изключително много информация, обсъди всички гледни точки, всички подадени жалби и дори стартира задълбочено проучване, за да може да обработи огромното количество данни, които бяха предоставени по тази сделка. Между другото, това е и подходът, който използват всички европейски комисии за защита на конкуренцията, както и самата Европейска комисия за защита на конкуренцията. Виждали сме в много случаи, в които конкуренти през различни аргументи се опитват да възпрепятстват определена сделка. И именно за това е изключително важно независимите регулатори да разгледат цялата налична информация и да преценят дали една сделка е добра или не е добра за определен пазар. А между другото, само преди дни сделката за придобиване на Булсатком беше обжалвана от нашите конкуренти и беше поискано спирането й в съда. А българският съд неколкократно, категорично отхвърли тези жалби като абсолютно неоснователни. Добре, какъв ще бъде пазарният дял след придобиването на компанията Булсатком? Защото се появиха различни цифри за това. А това не са ли цифри, които трябва да могат да бъдат проверени? Цифрите обикновено са еднозначни, но изключително важно е, когато се анализира определена индустрия или определен пазар, да се вземат релевантните към настоящия момент цифри, за да могат да бъдат направени правилните заключения. Сигурен съм, че вие, например, когато вечер си пуснете телевизора, не си избирате само между политематичен или кабелен канал, но много често се спирате на филми и сериали в някоя от платформите за видеосъдържание. Да, много хора го правят. Така правят и повечето потребители, абсолютно категорично. И в тази връзка пазарът на телевизия и на съдържание не е пазара, такъв какъвто е бил преди 15 или 20 години, както между другото считат нашите конкуренти,
се е разраснал изключително много и се е развил изключително много, именно благодарение на влизането на тези нови платформи. И все пак, колко би бил от тук насетне пазарният дял? На база данните и обективните факти за настоящото състояние на пазара, пазарният дял би бил около 40%. 40% пазарен дял, а без да навлизаме в някакви технически подробности за това, но как те стигнаха до това заключение? В процеса на разглеждане на тази сделка в Комисията за защита на конкуренцията бяха предоставени множество пазарни поручвания, правени както от телекомуникационния сектор, така и от медийния сектор. Комисията също така взе под внимание навлизането на всички тези платформи за видеосъдържание, за които ние говорихме преди малко. И между другото, също така беше отчетен и факта, че в България, за съжаление, има някои оператори, които не отчитат коректно всичките си абонати и такива дори, които работят изцяло в сивия сектор. Нещо, което е жълто изключително неприятно, както за медиите, така и за цялата българска икономика. И между другото, знаете ли колко оператори на платена телевизия има в България? Не, не знам. Колко? В България оперират 244 оператора на платена телевизия. А също така има 610 доставчици на интернет. Само на българският пазар? Да, това са данни само за българския пазар. И в тази връзка е ясно, че българският пазар е изключително конкурентен и между другото, с тази сделка българският пазар ще стане още по-конкурентен. Нещо, което очевидно притеснява нашите конкуренти. А в края на разговора ни трябва ли да има притеснение за консолидирането на пазара? Категорично не. Консолидацията на пазара е нещо, за което отдавна множество европейски оператори апелират. Ако погледнем картата на света, ще видим, че в Съединените американски щати, например, има три големи телекомуникационни оператора. В Китай по същия начин има три големи телекомуникационни оператори. В Европа бройката на големите телекомуникационни оператори надхвърля 60. Европейският пазар е изключително фрагментиран и разделен на малки парчета. От друга страна обаче, пред всички нас, телекомуникационните оператори, стои огромното предизвикателство да направим огромни инвестиции в следващите стъпки на развитие на 5G мрежите и на висококапацитетните оптични мрежи. И това не би било възможно, ако пазарът не се консолидира. Вчера Европейската комисия излезе с документ, в който каза, че за да останат европейските оператори и Европа да остане конкурентна и релевантна и да запази своята дигитална независимост, категорично е необходима консолидация на телекомуникационния пазар в Европа. Между другото, само за да посрещнем нуждите на дигиталната трансформация в следващите 5-6 години, в телекомуникационна инфраструктура трябва да бъдат инвестирани над 200 милиарда евро. В тази връзка, сделката за Булсатком е една крачка в посоката, в която се развива и ще се развива целият европейски телекомуникационен сектор. В интервюто Николай Андреев, главен изпълнителен директор на Viva.com. Благодаря ви за това.